надеждата за България. Те като другите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Весело, бяла риза и перчем, като светкавица пронизват мрака. За кой ли път в руския ти скок днес търсим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон. Отбор. Ние избрахме името Революционен комитет, защото Васил Левски поставя началото на вътрешната революционна организация, като организира революционни комитети из българските земи. А ние избрахме името Всеобщо въстание, защото създавайки революционните комитети, Васил Левски призовава българите към всеобщо въстание, което ще донесе свобода на всички българи. Да пожелаем успехи на двата отбора. Първи въпрос. Кой е родният град на Васил Левски? А. Сопот, Б. Карлово, В. София. Верният отговор е Б. Карлово. Колко братя и сестри има Васил Левски? А. Няма братя и сестри. Б. Двама братя и две сестри. В. Две сестри. Верният отговор е Б. Двама братя и две сестри.